елате всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Какво иска да ни показва Исус Христос? Че когато идваме при Него, какво Той прави? Че Той казва, ще ни успокои. От какво? Той дава пример с Марта и Мария. Когато Марта щетеше много и се безпокояваше за многото си грижи в материалният свят, и тя се безпокои в сърцето, и възможно е да дойдат притеснения, възможно е да дойде травма, възможно е да дойде отчаяние, възможно да дойде депресия и да живееш в депресионална емоция, където може днешно време има толкова хора, където живеят и получават стрес в тялото си, и където има едно задържане, и това е дух. Понеже би се безпокои и грижите поставя в сърцето си, и тук идва много важни моменти за всеки един християнин. И тук Исус добавя, че Мария е избрала доброто място, където може да си успокои сърцето, душата и тялото, да не живее в материалният свят, а да живее в духовният свят, където има утеха, любов, мир, шалом и радост. И всичко останало в материалния свят ще се пореди, ще се нарежда. И след това казва Исус, вземете моето иго върху себе си. С други думи, когато ние взимаме сърцето на Бога върху себе си, когато ние се обличаме с Бога, с Исус, товарът Исус го взима. Притесненията Исус ги взима. Отчаянието Исус ги взима. Има една случка, където апостолите преживяват една вълна на тревога, страх, депресия, отчаяние, притеснение. И когато Исус спеше отзад ладията на една възглавница, там ни описва Словото на Бога, че когато се издигнаха бурите, вълните, трупаха ладията и потъваше, те се трудиха, те се мъчеха взаимно да спрат тази буря. Човек не може да спре тази буря без Бог. Само когато Исус е в сърцето на човека, бурята, изпитанието се спира. Идва една утеха, един мир в човешкото сърце. И когато те извикаха към Бога, Той се изправи и дойде и заповяда на бурята да спре и да млъкне, и бурята го е послушала и утихна. И стана голяма тишина. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен. Тук Исус иска да ни насочва към кротостта и смирението. Когато във вътрешния човек, когато в духовният свят ние имаме утеха, имаме кротост, имаме мир и имаме смирение в сърцата на всеки един вярващ, ще намерите покой на душите си. Точно тогава ще намерите покой на душите си. С други думи, в душите на апостолите дойде една разруха,
една буря, където те не можаха да я спрат. Но когато Исус дойде и спря бурята, и те казваха, кой е този, че дори вълните, бурите, ветровете се покоряват? Той е един Бог, който може да управлява материалния свят. Той е един Бог, който заповядва на материалният и духовният свят и то го слушва. Също така има една случка в Библията, че когато една жена беше 12 години в кръвотечение и дори човек да има пари, богатства и земни дарове, не може да утеши душата си, не може да утеши сърцето си. И тя отиде на най-големи професори, лекари, за да може да я изцеляват. И не можа да намери лек за душата си. Тишина, спокойствие на душата. Само притежава Исус Христос, който може да ти даде лек на душата. Тишина на душата. И тя чу за Исус и си каза в сърцето. Тук сега искам да ви кажа нещо важно. Защо тя не си казала в душата, а си каза в сърцето? Защото тя си каза в сърцето, а не в душата. Само ако се допря до неговата мантия, аз ще оздравея. Защо? Защото когато човек разбира, че с душата нищо няма да стане, но там, където е сърцето, и там са човешките дарове. Така че тази жена всичко продаде и не намери лек за душата си. Но когато дойде при Исус, Исус е дал всичко. Изцелението, свободата, утехата, тишината и изпрати с мир, с шалом. Така че, приятели, за Господа всичко е възможно да вземе товара, грижите, притесненията на всеки един вярващ и невярващ. Елате всички, казва Исус. Без значение какъв си ти, бедни и богати, малки и големи. Всички елате. Той иска да вземе товарът и да ти даде вътрешен мир. Така че има много неща в Словото. Също така, нека да говоря малко за Йов. Дойдоха изпитанията, дойде бурята, дойде всичко и разруши всичко. Но когато този Божий човек имаше Бог в живота си, той се надяваше в Бог, че гол съм дошъл и гол ще си ида. Бог е дал, Бог е взел, благословен да бъде името му. Така че всичко идва, казва Словото, от Него, чрез Него и за Него. Ние дишаме, съществуваме чрез Бога. Бъди благословен в името на Исус.